Здравейте, скъпи приятели и съграждани! Събрали сме се тук по повод едно изключително про-българско събитие под наслов "Да съхраним българщината". Тази идея се роди в резултат на дългогодишната ми работа с деца, подрастващи и юноши в Пазарджик. При наблюденията ми върху тяхното патриотично състояние и липса на етническа култура и етническа принадлежност, така се роди идеята за това събитие, което ще се случи на 6 януари, ден богоявление, Йорданов ден, който е също така и втория ден на стария български празник Водици в коритото на река Марица. Както казах, то ще бъде под наслов "Да съхраним българщината", ще бъде изцяло про-българско, няма да бъде обвързано с политически партии, зависимости, няма да има такъв рекурс. Така че моля всички съграждани, които се чувстват българи, патриоти, да присъстват на това. Мисля, че ще стане грандиозно за нашия град събитие, в което ще вземат участие редица участници, които потвърдиха участието си от цялата област. Това са редица танцови състави, певчески състави и така нататък. Може би ще ги спомена малко по-късно. Значи, при раждането на идеята ми за това събитие, аз я споделих така първо с един мой дългогодишен приятел и съратник, огромен патриот, Йордан Тодоров, който стои до мен. Той пригърна идеята да стане съорганизатор на събитието, заедно с спортен клуб Хеброс Екстрим, и така той работи активно през цялото време, за да може това събитие да стане реалност. До мен са също моите съратници и патриоти от дясно на мен: Стефан Попов, знаете го всички, българско овчарско куче, Андриана Танасов, Мърфио, пак всички го знаете, Ваня Иванова, Цвятко Лучев и Христо Димов, който също взе едно сериозно участие в организирането на събитието. Цвятко също, благодаря ти, Цвятко. И така да дам думата първо на Йордан Тодоров да каже две думи. Здравейте, добър ден! Казвам се Йордан Тодоров и съм представител на спортен клуб Хеброс, чиято основна цел е организирането на офроуд състезания. Въпреки всичко, в този клуб сме и хора, които ни свързва не само спорта, но и желанието да помагаме в различни добри каузи и да съхраняваме българските традиции. Благодарим за възможността на БТА да представим нашата инициатива като съорганизатор с Гладиатор Груп. Целта ни е на един от най-светлите празници, Йорданов ден, да покажем на нашите съграждани част от най-обичаните български обичаи. На едно място ще може да оживее българската традиция с мъжкото хоро и самодейни фолклорни състави, които ще бъдат разположени на сцена. С огромно съжаление констатирахме, че децата ни все по-малко познават българския бит и култура и израстват цели поколения безкорено. Ето защо сме длъжни да направим така, че да съхраним и предадем българския духовен и материален код на подрастващите. Стремежът ни е с инициативи като тази, която ще проведем на 6 януари Йорданов ден, да достигнем до повече хора и да преоткрием своята национална идентичност като българи. Ще очаквам всички наши съграждани да се включат, ако може, и с народни носии. Като от нас обещаваме един богат на събития празник с много настроение. Събитието ще бъде под моста на река Марица, както каза Калин, в близост до местото, където традиционно се хвърля Богоявленският кръст. Убедени сме, че българските традиции и родова памет е задължение и отговорност да се надяваме, че нашето събитие ще ги съхрани и покаже на още по-голяма част от хората. Благодаря. Сега, аз искам да допълня, че събитието ще бъде под личното духовно водачество на архиерейския наместник на Пазарджишка област, отец Боян.
Той лично ще поведе и леденото мъжко хоро, което ще бъде част от събитието, ще бъде много емоционално. Днес успяхме в църквата Света Богородица да спеем светините, българските знамена, българските икони, които ще съпътстват събитието през цялото време. Също така искам да благодаря на всички, които откликнаха на нашата молба. Това част от тях само ще кажа. Това са New Art Center Пещера с музикален педагог Николай Балабанов и хореограф Здравко Христов. Това са перческа група към пенсионерски клуб Здраве село Сарая, едни разкошни баби, които са с ръководител Цонка Гиздова и акордеон Костадин Милавов. Комитет Родолюбие, това е много интересно, Пловдив, с ръководител Веселин Петков, ще покажат автентични униформи и оръжия от периода на Възрождението. Това ще бъде също изключително интересно, това, което нашите деди са използвали. После ще продължим с представителен танцов състав Чадар с ръководител Иван Андров. Това е към Младежки дом град Пазарджик. Също така участие ще вземат много силно читалище в областта, Народно читалище Селска пробуда 1927, село Варвара, с секретар Иванка Трендафлова. Искам също да благодаря на някои от спонсорите, така по-изявените в това събитие, които ще се включат. Global RTS ООД и Борислав Богословов. Също така агенция ФРОК с управител Георги Енгюен, който изработи всичките рекламни материали за събитието, знамената и така нататък. Еко България ЕАД също се включиха като спонсор на събитието, Роман Цветков и Металик ООД, Христо Димов, който също така се включи сериозно в събитието, Георги Коприщинов, Дали Дрим, това са матраци Тед Пазарджик, Иван Папазов, фирма Орион, който ще дари от продукцията си да се раздаде на мероприятието. Хлебозавод Симит също ще се включи с дарение и не на последно място траурна агенция Рея Кибела. Това са някои от спонсорите само. Така, сега искам да дам думата на моя приятел Стефан Попов, съратник, голям патриот, да каже две думи също по събитието. Стефчо. Здравейте, уважаеми съграждани и истински патриоти от цялата страна. Събитието е един изключителен и много необходим скок във времето от древността и до наши дни. Този скок за първи път е организиран именно от млади хора, каквито са нашите основни организатори, като Калин Владов и господин Тодоров, но в него участваме и ние по-зрелите, като господин Атанасов и моя милост. Смятам, че програмата е изключително интересна и наситена и тя ще бъде не само като атракция, но и много полезна за растящото поколение. Патриотизма в България значително изостана напоследък като тема. Той е загърбен, а не бива да е така. Ние сме хората, които все още можем да възраждаме традицията и похвалното е, че в организацията, както и мотора на цялото това събитие, са млади хора. Ние естествено помагаме с каквото можем. Искам да изкажа една огромна благодарност на госпожа Манджукова за предоставената ни възможност да получим гражданственост, защото поканата не е само към нашите съграждани, а към всички съотечественици, които имат патриотичен дух. Смятам, че няма да ги разочароваме. Бъдете добре дошли на едно прекрасно празненство, за което искам аз да изкажа и една лична благодарност на господин Макс Коморян. Знаете, че арменската диаспора е най-добре приетата в българската история. Благодаря на тези, които ще откликнат на нашето мероприятие и на особения голям труд, който и разходи, и време, разбира се, който положи господин Калин Владов. Така, сега да дам думата на дамата. Ваня Иванова, заповядайте.
Добър ден от мен, скъпи съграждани. Аз съм благодарна, че съм част от това възрожденско събитие, което ще се случи на 6 януари. Ден преди моя също имен ден, Иванов ден. Ивановците също сме много в България. Горда съм, че имам възможността да застана редно до тези мъже и като една горда българка, поставила световния рекорд за най-много прически, искам да приканя всички хора, които през годините са ми помагали, а те са броя много голям, да присъстват на този наистина светъл ден и празник. Надявам се, който има, както Калин каза, с носи, който не може просто присъствие да има, мисля, че ще се получи един невероятен празник. И като човек, член от 5 години с сърце в зелено и толкова много деца, приканвам ви, заповядайте, защото всъщност ние това нещо се прави заради вас, за да видите нашите традиции през годините какви са били и да не ги забравяме. Добре дошли на 6 януари! Да видят българския вид, култура, традиции, морал и какво е било България, какво са били старите българи и да живее България. Сега да дам думата на Андриан Атанасов. Брата и сестри българи, нека всички заедно да съхраним и възродим българщината. Да живее български народ и духовност. Заповядайте на мероприятието. Цвят Полуджив, кмет на Ивайлово, който се включи изключително интензивно в мероприятието. Заповядай, Цвятко, да кажеш две думи. Добър ден и от мен. Цвят Полуджив, по-настоящем кмет на Ивайлово. Допреди няколко години, благодарение на Младежки клуб Ивайлово, се опитвахме да възродим някои традиции. Като най-големия проблем, който срещнах, е да намерим деца, съмишленици и родители. Тук е момента да цитирам думите на председателя на нашето читалище, господин Добрев, който ми каза, че трябва да търся хора, които дори и леко да имат пламъче в сърцето и благодарение на мен и на него да разпалим това пламъче. Изключително съм радостен да се запозная с тези хора, които виждам в сърцата не пламъче, ми огромен огън. И съм тук да им кажа, че могат да разчитат на мен за всяко едно отношение. Така че вярвам, че ще стане страхотно мероприятие. Благодаря, Цвятко, за личната отдаденост. Сега ще дам последно думата на Йордан Тодоров, моят съорганизатор, да каже две думи. Благодаря и аз. И всички ние се надяваме това събитие да намери своето продължение и да се превърне в ежегодно и да направим една традиция за град Пазарджик напред в годините. Благодаря. Благодаря ви. Хубав ден. Аз все пак съм длъжна да задам въпрос, тъй като традиционно общината и архиерейското наместничество организират шествие и хвърлянето на кръста във водите на река Марица под моста. Има ли синхрон между двете събития или едното просто ще изпревари другото като време? Ще отговоря аз. Значи, когато коментирах събитието с архиерейския наместник на Пазарджик, отец Боян, той изключително много го приветства, зарадва се в лично качество. И когато коментирахме как ще се случат двете събития, той поиска от нас, организаторите, да отидем с осветените знамена, да поведем литийното шествие в 10:30. Това ще бъде по средата на нашето събитие. И литийното шествие ще се влее в голямото събитие, което ние организираме. Тоест, традиционната до тази година, до следващата до предстоящия празник организация, ще се прелее към това, което ви организирате. Точно така и ще бъде традиционно, всяка година ще се организира по този начин. Чудесно, от гледна точка на ръководството на община Пазарджик. Нямаме... Все още нямате становище? С тях нямаме никакъв проблем. Те позволиха събитието, имаме официално разрешение от община Пазарджик. За сега никой от тях не се е свързал официално с нас. Единствено областната управителка Кайтазова потвърди участието си в събитието. Това ще бъде чудесно, защото за първи път общинската администрация и обществените институции, които традиционно участват в празника на Богоявление,
ще се слеят и ще подкрепят институционално една гражданска инициатива, за която аз ви приветствам. Дай Боже, и ние така се надяваме. Благодаря.